името преди малко. И като казах без обиди, отнася се и за дискусията от място, колеги. Благодаря за думата, господин председател. Уважаеми господин председател, уважаеми госпожо министър, уважаеми дами и господа народни представители, ако ми позволите, аз ще говоря от името на младите хора, така да го кажа, които нямат много опит в сферата на здравеопазването. Ако си спомняте, госпожо министър, аз в първия блицконтрол по време на Здравната комисия ви зададох следния въпрос. Какви са на вашите най-важни приоритети през този мандат, който трябва да изпълните? Вие ми отговорихте, първият приоритет беше за електронното досие и вторият приоритет да разрешим проблема с тези медицински кадри. Този проблем не е от днеска, не беше и когато дойде COVID-кризата. Този проблем е от дълги години. И съм наясно, че за да разрешим този проблем ще ни коства доста усилия, но времето вече, с което разполагаме, е доста малко. Както бяха обявили болниците, че в момента 70% има дефицит на лекари, около 90% има дефицит на медицински сестри, всяка една минута е от доста важно голямо значение за нас. В тази връзка, госпожо министър, според мен, от мои много разговори с млади специалисти в сферата на здравеопазването, най-големият проблем, основният проблем е заплащането. Знаете ли как мисли един студент? Един студент, като го приемат в някаква специалност, свързана с медицината, този студент вече се е назначил друга държава след завършването си да се развива в друга европейска държава. Поради два факта. Единият факт е доброто заплащане, другият факт, че има много добри условия. Аз имам едно предложение. Според мен, според моя скромен опит, първата стъпка, която трябва да се направи, тези студенти, тези млади хора, които завършват, да знаят, че след като започнат работа, няма значение като медицинска сестра, като лекари, като рехабилитатори, като лекарски асистенти и така нататък, да започнат с едно добро заплащане. И в тази връзка, моето предложение към вас е, тези пари, които се даваха по член 5 от бюджета за Национално здравноосигурителната каса, да останат към техните заплати и по възможност да се удвоят. Защото друго ще е мисленето на един млад човек, ако започне на заплата около 1500-1600 лева и следствие на това да се увеличава тази заплата. Пак казвам, този проблем е доста сериозен, нямаме много време, защото след няколко години може да имаме катастрофа в здравната система. Ще се започна да затварят лечебните заведения, болниците. Така че, госпожо министър, ще ми е интересно и да чуя вашето мнение какво мислите по въпроса. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Вейселов. Има ли реплики към Юсеин Вейселов?